Добър вечер! На 20 март започва информационната емисия новини на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил. Аз съм Иван Велинов. Вижте в началото и по-важните теми от днешния ден накратко. Синя стая за изслушване на деца, свидетели или жертви на насилие беше открита в Кюстендил. Деца от Кюстендил с пролетна изложба. Първият отворен турнир по тенис на маса ще се проведе в Кюстендил. Продължаваме с подробностите по тези и други новини. Синя стая за изслушване на деца, свидетели или жертва на насилие беше открита в Кюстендил. Специализираното помещение се намира в сградата, в която се помещават районна и окръжна прокуратура, но то ще се използва от всички магистрати от района на Кюстендилският съдебен окръг. Синята стая е единствената в страната, която е изградена в същата сграда, в която се помещават окръжна и районна прокуратура. Приблизително 6 месеца отнело оформянето на специализираното помещение. С изграждането на синята стая ще задоволим европейските изисквания, ще използваме техническите параметри да подсигурим задълженията си, свързани с новата фигура в НПК на свидетеля със специфични нужди от защита. За мен обаче по-важното е, че с изграждането на синята стая ние положихме грижа за децата, които са имали лошия късмет да се сблъскат с престъпления в един етап от живота си, който трябва да бъде най-безгрижен. И именно това ни удовлетворява най-много от този проект. Парадоксалното е, че изградихме стаята с надеждата все по-малко деца да се сблъскват с престъпления и да я ползваме все по-рядко. Стаята е изградена почти изцяло със средства на районна прокуратура Кюстендил. Има и дарени от служители в прокуратурите и в съдебната система. За да можем да приключим толкова скоро синята стая, помогнаха Окръжен съд Кюстендил и Районен съд Кюстендил, за което сме изключително благодарни. Тук е място да благодаря и на ръководството на прокуратурата, която ни подкрепи в този проект. И да отбележа, че благодарение на преместването ни в новата сграда е възможно да открием синята стая днес. Въпреки че е изградена в рамките на районна прокуратура Кюстендил, синята стая ще се ползва от всички съдилища, прокуратури и полицейски, следствени и разследващи органи на територията на града, доколкото тя е подходяща както за разпит на деца в рамките на наказателните производства, така и по граждански дела, така и за разпит на свидетели със специфични нужди от защита, така и за разпознаване. Без пряка връзка на разпознаващия с подсъдимия, респективно обвиняеми. За художественото оформление на синята стая бяха изказани специални благодарности на Евгений Серафимов и школата Новите майстори. Младите творци получиха и грамотив знак на признателност за приноса им. Господин Серафимов, вие и младите художници, ваши възпитаници, внесохте с творчеството си уют, дух и специално отношение в стаята. Поздравявам ви за умението да мотивирате учениците си към благотворителност и подкрепа към уязвимите. Желая на вас и възпитаниците ви здраве, вдъхновение, успехи и признание. За нас това партньорство беше чест. Официално синята стая вече функционира, но служителите в прокуратурата изразиха надежда, че в близко бъдеще ще бъде напълно завършен проектът, като се изгради и помещение за изчакване, а и като се създаде възможност за видеоконферентна връзка в рамките на страната. Най-много от образуваните досъдебни производства през 2017 година са във връзка с кражби, управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол или наркотични вещества, както и причиняване на средна телесна повреда. Това стана ясно по време на представения днес отчет на Окръжна прокуратура Кюстендил. Окръжната прокуратура Кюстендил отчете по-малко работа по образувани преписки през 2017 година. Общият им брой е 5310, а 19 от тях са образувани по сигнали на контролни органи. И през 2017 година няма образувани преписки по сигнали на Сметната палата, на Дирекцията за национален и строителен контрол и Агенцията за следприватизационен контрол. По сигнал на АДФИ са образувани 2 преписки, на Агенция Митници по 3 преписки, като са образувани отделно и 4 досъдебни производства. По сигнали на НАП са образувани 14 преписки, от които по 13 са образувани досъдебни производства.
Работено и по две преписки по сигнали на ДАНС. 30 преписки са образувани след самосезиране от прокурор, а общо наблюдавани са 4541 досъдебни производства. Наблюдавани са 31 незабавни производства и увеличен е броят на наблюдаваните бързи производства. Имайте предвид, че това са производства, при които разследването приключва в рамките на 7 дни. В сравнение с предходните две години, техния брой значително увеличен. Най-голям е броят, както и в предходните две години, на новообразуваните досъдебни производства за престъпления против собствеността. А от тях най-много са кражбите. На второ място по численост са образуваните досъдебни производства за общо опасни престъпления, а най-голям е броят на заведените дела срещу водачи на моторни превозни средства, управлявали след употреба на алкохол или наркотични вещества. На трето място са образуваните досъдебни производства по глава 2 от наказателния кодекс, именно престъпленията против личността, като тук водещи са престъпленията за причиняване на средна телесна повреда. На четвърто място, традиционно за нашия район, се нарежат престъпленията против стопанството и в частност продажбата и държането на акцизните стоки без бандерол. През 2017 година са приключени над 80% от общо наблюдаваните досъдебни производства. По време на представянето на отчета беше посочено, че от направени 40 искания до съда за вземане на най-тежката мярка за неотклонение, задържане под стража, 29 са уважени. Окръжният съд в Кюстендил отложи делото, повдигнато срещу 84 миньори от Мини Бобов дол, за това, че са стачкували незаконно през месец май на 2017 година заради забавени заплати. Причината – нередовно призоваване на всички ответници. На заседанието се явиха част от работниците в Мини Бобов дол, както и призованите свидетели и началници на участъци във въгледобивното дружество. Хода на делото обаче и след изслушването на първият свидетел, съдът прекрати разпитите. Съдята прие, че не са спазени всички процесуални изисквания и законови норми, като не са редовно призовани ответниците, поради което разпореди да бъдат изпратени съобщения до всички тях, с които да бъдат уведомени за датата и часа на следващото заседание. С призовките ответниците ще бъдат и информирани за това, че следва да посочат лице за общ съдебен адресат, така че да не се налага да бъдат по-отделно призовавани. Безпрецедентно заведеното дело срещу стъжкуващите заради забавени заплати миньори ще продължи да се разглежда на 17 април. Отново за саморазправа на пътя съобщават от полицията. Пътно-транспортно происшествие в Кюстендил е завършило с конфликт между водачите. Заловени са и двамата шофьори да управляват моторно превозно средство в нетрезво състояние. Единият употребил наркотици, а другият алкохол. Вчера на улица Македония в Кюстендил 20-годишен водач на лек автомобил Peugeot е причинил пътно-транспортно происшествие с лек автомобил Toyota, управляван от 35-годишен мъж. След происшествието водачът на Peugeot е прегледан в Кюстендилската болница и освободен. Върна се на место происшествието с брат си, влязъл в саморазправа с другият водач и пътниците от Toyota-та и нанесъл юмручен удар в лицето на един от тях. Двамата братя са задържани, съставени са им актове по указа за борба с дребно хулиганство. Две бързи полицейски производства са започнати в районно управление Кюстендил срещу водачи на моторни превозни средства. 20-годишен водач на Мерседес е проверен от пътни полицаи на улица Цар Освободител в града, управлявал е след употреба на наркотично вещество. Задържан е за 24 часа в полицейският арест. 64-годишен водач на лек автомобил Алфа Ромео е проверен в района на село Багренци, управлявал е след употреба на алкохол. Дрегерът е отчел 1,46 промила алкохол в издишаният въздух. За случаите е уведомен дежурен прокурор. През изминалата седмица пътни полицаи са провели специализирана полицейска операция в Кюстендилска област за контрол за ползване на обезопасителни колани и системи. Проверени са 772 моторни превозни средства, санкционирани са 55 водачи и двама пътници за неползване на обезопасителни колани, информират от областната дирекция на Министерството на вътрешните работи в Кюстендил. Засилено полицейско присъствие ще осигури районно управление Кюстендил в района на провеждане на тържествата Кюстендилска пролет в града. Ще има по-чести автопатрулни обходи в жилищните райони, за да не се допуска извършването на правонарушения.
Призовават се гражданите, преди да се включат в празниците, да се убедят, че са изключили електроуредите и са заключили жилищата си. Да бъдат внимателни към личните си вещи. Джипчиите се възползват в случаите, в които има събиране на много хора. Временна организация на движението се въвежда на 21 март във връзка с празниците Кюстендилска пролет. Движението на моторни превозни средства ще бъде затворено в района на лесопарк Хисарлъка от 9 до 18 часа. Ще бъдат пропускани само участници в празничната програма, снабдени с пропуск от община Кюстендил. Затворено от 8 часа ще бъде и движението за моторни превозни средства в централната градска част, по улица 6 септември в участъка от улица Александър Димитров до улица Бузлуджа. За поредна година малките творци от школата по изобразително изкуство към читалище Братство откриха пролетната си изложба. Децата бяха наградени с диплом за отличното си представяне от ръководството на културната институция. Богатство от багри, хармония от цветове и най-вече чистотата на детските представи за настъпващата пролет са събрани в изложба, подредена в читалище Братство. Часове преди настъпването на празника, децата от школата по изобразително изкуство показват своето усещане за сезонът, който носи щастие, пробуждане и радост, особено когато е пречупен през детското съзнание. В изложбата са подредени над 30 картини на млади таланти на възраст между 7 и 16 години. От името на настоятелството на читалището искам да ги поздравя за упорития труд, който вагат през време на учебната 2017-2018 година, да поздравя техните родители, близки, баби и дядовци за грижите и усилията, с които възпитават нашите деца на знания, на умения, тези усилия ние развиваме и техния потенциал, за да може наистина Кюстендил да остане един от големите центрове на изобразителното изкуство не само в България, не само на Балканите, но да носят популярността на нашата мила родина по целия свят. В тази изложба може да видим пролета през най-чистия творчески поглед, а именно на децата. Това е нашият поздрав към кюстендилци и пожелание за един добър, красив живот и пролетно настроение, каза Силвия Каралийска, която ръководи школата по изобразително изкуство към културната институция. В продължение на един месец децата твориха, използваха различни техники и материали. От картините се вижда, че са пъстри цветовете с идването на пролета. Аз искам да им пожелая да бъдат предимно здрави, успех в училище и да продължават да творят, защото след това ни чака великденската изложба. Цветята, песента на Славия, красивата девойка, ручея. Всичко това е пролета за децата. Обичаш ли да рисуваш? Да. Защо? Защото може да рисувам неща, които преливат от цветове и пролетни пейзажи. Какво нарисува? Тази ваза с цветя. Обичаш ли пролета? Да. Защо? Защото тогава се свъз цветята. Какво нарисува? А това какво е? Цветни с различни фонове, различни неща, фигури. Кое е любимото ти цвете? Розата. Участниците в пролетната изложба получиха диплом за отлично представяне от председателя на читалище Братство Иван Андонов. Любителите на изкуството могат да се насладят на красивите резултати от детския талант в салоните на читалището. Възпитаниците на Трето основно училище професор Марин Дринов участваха в празник, посветен на пролета. Децата бяха подготвили програма, с която зарадваха своите съученици, родители и учители. Инициативата е на учениците от 5-ти клас в целодневната форма на обучение. Те бяха подготвили празнична програма, посветена на настъпващата пролет. Децата изпратиха баба Марта и изиграха етюд за посрещането на пролета. Тъй като от тази година пролетния празник в град Кюстендил, който е традиция от 52 години, стана официален празник за нас, гражданите, децата с най-голямо удоволствие решиха да направят едно тържество, с което надявам се следващите години да продължим да отбелязваме традицията на нашия град. Мили деца, бъдете ви благословени, здрави и позитивни. И нека моето пристигане ви подаде голяма шепа от радост. На всички пожелавам мир и много позитивни
мигове. В празника участваха и възпитаниците от 6 и 7 клас на учебното заведение към фолклорната група Глагорец, които поздравиха присъстващите с пролетни песни. Усеща ли се вече пролетното настроение? Да, усеща се. Днес времето е прекрасно за нас. Специално си поръчахме хубавото време, защото празника е празник, когато се провежда на открито, сред слънцето, сред усмивките на децата. Затова много се радвам за днешния ден. В двора на училището децата рисуваха и пролетни пейзажи, а картините ще бъдат подредени в изложба, която предстои да бъде открита в фоаето на учебното заведение. Празник за пролета организираха и в 7-мо основно училище Илю Войвода. Там децата презастададоха едни от най-големите народни празници. Под наслов на прага на пролета премина празника в 7-мо основно училище Илю Войвода. В програмата се включиха всички възпитаници на учебното заведение, а децата от музикалната група Алегрета с ръководител Любомир Борисов изпълниха лазарски народни песни. Децата пресъздадоха най-големите народни празници като Благовещение, Цветница, Велик ден и Гюргьов ден. Те направиха възстановка и на традицията за един от най-почитаните и обичани пролетни празници – Лазаров ден. Издени пременени, обикават къщите и пластеси. Пичат дом, който му са влезели и пеели лазаки. Ще бъде чисти през цялата година. Така е, когато бях момиче и аз лазарувах. Пролетният празник в 7-мо основно училище зареди с пролетно настроение ученици, родители и учители, които с нетърпение очакват посрещането на пролета. Организатор на празничната програма е учителката по български език и литература Аделина Исакиева. Първият отворен турнир по тенис на маса ще се проведе в Кюстендил. Проявата е на 24 и 25 март в залата по тенис на маса на стадион Осогово. Турнирът е отворен, като в него могат да участват както професионални състезатели, така и любители на тениса на маса. Проявата стартира на 24 март, когато са срещите от груповата фаза, а на следващия ден са елиминациите и финалите. Инициативата е частна и се организира с подкрепата на спортният клуб по тенис на маса Кюстендил и община Кюстендил. Какво ви провокира да организирате такъв турнир? Любовта към спорта, към децата, към гражданите на Кюстендил и техните гости, защото ние сме поканили както всички кюстендилци, така и гостите на града, всички може да участват. Турнирът е отворен, така че могат да се записват абсолютно всички желаещи. Турнирът ще се проведе в 4 възрастови групи за деца, юноши, младша и старша възраст, мъже и жени. Целта на организаторите е популяризиране на спорта и в частност тениса на маса. И надявам се да стане един добър празник, който да го направим като традиционен за Кюстендил. Затова сме окръстили първи турнир Сити 2018, защото амбицията ни е да стане традиционен. Каква е целта на турнира? Със сигурност популяризиране на спорта, повече деца да се насочат към тениса на маса. Популяризиране на спорта и подкрепа на малките деца да обръщат повече внимание на спорта, на игрите, по-малко внимание и по-малко време да отделят на компютрите и затворените пространства. За победителите в турнира са осигурени парични и предметни награди. До момента за участие са записани над 40 любители на тениса на маса. Така се разделяме, уважаеми зрители. Екипът на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил ви желая приятна и хубава вечер.